спечели 3 стека вода свобода и вълшебна пръскачка. Здравейте, казвам се Радослав Михайлов и съм собственик на тази пръскачка, която въпреки, че ползвам всеки ден, ще подаря на един от вас. Пръскачката е много удобна, много е аеродинамична, лека, удобна за носене и не пропуска вода. Първото нещо, което правя сутрин след като стана, преди да отида на работа, е да я напълня с вода свобода един стек. Пълненето е като детска игра. След това обикновено си взимам баничка, буза и по никакъв начин не възпрепятствя ежедневните ми дейности. Дори в градския транспорт се чувствам изключително комфортно да пътувам с моята пръскачка. Трябва да ви кажа, че в тази пръскачка има нещо необикновено. Освен, че може да я ползвате да пръскате реколтата, пролета и лятото, тя всъщност ви пази от онези гадните пръскачки. Бяла линия пръскачка. Охо, още една и там. Много често, когато видя пръскачка в небето, особено две, това означава, че денят ще бъде труден и по пътя към следващата си бизнес среща дезинфекцирам въздуха и така съм вече в безопасност. По професия съм финансов консултант. Предлагам добри инвестиционни възможности за хора, които искат да подобрят финансовото си състояние. Извинявайте, интересувате ли се от инвестиции? Не. Пръскачката е с мен дори когато предлагам добри инвестиционни възможности на хора, които ще забогатеят и по никакъв начин не пречи на резултатите ми. Здравейте, интересувате ли се от инвестиции? Защото има много добра инвестиционна възможност. Ще си откроите инвестицията до 5 месеца. Червено е и не може да избягате. За да спечелиш тази вълшебна пръскачка заедно с 3 стека вода свобода, последвай профила на Вода свобода и тъгни един твой приятел, с когото би споделил пръскачката. Какво чакаш? Последвай профила на Вода свобода, тъгни приятел и вълшебната пръскачка плюс 3 стека вода свобода може да бъдат твои. Краен срок 4 юли.